Състава на Ботевратца гостува на Дунав Русе във втория си матч от първа професионална лига. Възпитаниците на Сашо Ангелов са амбицирани да се реваншират на своите фенове за загубата в предишния кръг от Черноморе Варна, в който въпреки че показаха добра игра, загубиха с гол в последните минути. Врачани нямат кадрови проблеми и всеки един от футболистите е готов да помогне на отбора, за да победи. Вашите очаквания за следващия матч срещу Дунав Русе? Той ще бъде още по-тежък, вероятно. Не са очаквали, че тръгнем така, ще вземат изключително мерки, големи мерки. Искат да победят и те домакински матч, както и ние ще искаме. Самият тренер е подложен на някакво напрежение там, всеки ще иска да победи. Казвам го за това нещо, защото ние сме колеги, всеки пече на един същ огън. Подкрепен го, дано има сили, но така искам аз искам да победим, той иска да победи. Затова е интересен футбол. Предполагам да сме ние победители. Двубоят е утре с начален час 20:45, а главен съдия ще бъде Станислав Тодоров. Негови помощници ще са Мартин Димитров и Даниел Ников. Отново се очаква мощна подкрепа от агитката на Ботевратца, която е готова да бъде 12-ти играч на отбора, който да спомогне за добър край от срещата.